И здравейте, зрители на YouTube. Днеска ще зададем от стария се изтрим. Да. И ако и отново си казваме имената, ако сте ги забрали, аз съм Юлка и ще имам заедно пак с Мен. За тези, които са нови и още гледат втори епизод, моля ви, гледайте първи епизод, за да знаете, че нашия сервер е скрит. Изчакайте влязъл в SP Master, защото написаме подаване на канал. И тук сега изчакайте да вляза в сервер. И, здравейте хора, ще ви покажа моя скин, за да го видите. И моя скин, защото... Те са го виждали 1000 пъти твоя. Да. Мисля, че трябваше... Чай, че включих. Така, ето го моя. Канал ли снимахме или... Не. И това съм аз. Само да ми излиза... Да знаете, че има бой. Шегувам се. Чакай, бе. Какво села, що не излиза, бе? Да, почнали сме. И епизод. Мисля, че село е бъгнат. Не е бъгнат. Защо не иска да излиза? Хора, мисля, че той... Не стартира си Майнкрафта. Идея от Майнкрафта пак влез. Добре. Ще... Да почваме. Не. И да хора. Влезе на паза. И ето ми го скинат. Да мисля, че съм го изкопирал от някъде. Само да я атакавам. Правих си го сам. Без да иска той спря на пауза. Ако чувате птици, Ще ме назвала. знам защо е. Чакай. Абе, ко правя влиза в друг сервер? Офнати да прави сървъра. Това просто тя да е сървъра. Ти го да прави. Аз един бък, не знам. Тези компютри... Телефони, таблети. Не спознавам, че си имате телефони. Не си имам компютри. Таблетите и телефоните за нас са компютри, защото знаете си, моите гледате филмчета, клипчета, същото и на компютъра. Само ако бяха добавени тук копчета, се рече, че играем Minecraft на таблета, имаме проблеми с компютрите, не бъгнаха се нещо, моят компютър е пълен вируси. И след като ми попадна компютъра с вируси, ще вляза в ада. И аз съм се паднал от червените и заедно сме с него. Преди не му вярвам, че беше. Как каза? Тиню. Но той показва. Още не ми е доказал, че не са. Имам го. Сега нещо малко се пърда така. Ох! Чакай, не мърдай! Какви проблеми имам? И вижте, настройката тук е много яка. Уха! Така настройката изглеждаш по-бърз, бе. Така... Настройката също мисля, че изглеждаш по-бързо. Че ви дърва, бе. Спадем. Ще има бой. Мисля, че е яко. Всяка съм изял онази риба, че изглежда. О, намерих мутирало дърво. Кой ти мутирал дърво? Не ще ли виждам мутирали дърва? Не го ще искам да го видя. Идвай. Добре. Мутирало дърво е това. Я да го видя, бе. Ще го запазим ли? Не. Я да го видя. Много яко място за къща. Къде, бе? Виж го там. Виж го. Ето го. Къде, бе? Тука. Така. Наистина? Искаш ли? Добре. Ама Ето. няма веднага да се заселваме. Намерих айран. Ама няма веднага да се заселваме. Да, просто намерих айран. 4 или колко. Аз тук бяха и пред 9 с пакет. Какво е? Какво е? Ами ще слушам, дай че опа.
Защо пак си вървя така? Туде по-хубаво, защо... Трябва да си правя някой камена направа, ако ще да гръбна. Ако ще това да е последното нещо да света, ама няма да бъде с ръка. Защото това много бавно става и мисля да си бера с празва. Край. Си правя някакъв тело. Ей, каза къде крафтите бе. Аз имам. Чакай. Къде е той? Е тук бе. Чакай първо да видя. Какъв беше този звук бе? Тук да стискам. Томат. И Warcraft. И Warcraft. Ти ми викай Powerheads. Кой ти пишат? Пият ми колко. Viber ли бе? Ами да. Ако искате, ще спрем на пауза, за да се види кому пишат. Не. Няма да спрем на пауза. Някои хора. Не знам, че снимаме клип. Сега в точния момент Да пишат. Да си пишат друг. Аз бях чук. И нашия приятел и Warcraft. Колко дима ли диаманти? Умря ли бе? Не бе. Браво на теб. Сега как ще изкачиш? Да телепортни са. Иво Крафт. Ще събере блокчета, за да се изкачи. Иво Крафт винаги разчита на блокчетата. Нали така? Вли Иво Крафт разчита на блокчетата. Ей, крафтинг тейбъл в тебе ли е? Чакай да се телепортна, не си защо не сме в SNP Master? Аз съм SNP Master. Извинете, хора. Аз направих вече Майнкрафт. Трябва да съм в SNP Master. Чакайте да излязам. Просто трудни моменти. За живота. Предишният клип беше доста дълъг, така че и в предишният клип не успяхме да кажем чао. Да. Затова се вика заглавието. Ама само мисля, че на компютър може да се гледа. Тъй казвам го. Ако сега някой гледа на компютър. Не може и на таблет, на телефон. Ами ти нали каза, че си качва сам? Сега значи, старите клипове съм качвал на компютър. Се почвах да качвам и на телефон. И на таблети, и на компютър. Аз загубих до теб. Чакай. Аз обаче мога да се телепортна. Чакай първо да... Здрасти. Ко ти здрасти, бе? Ау! Ко съм те ударила, бе? Нищо. Паднах. Аз съм... Просто лоши хора в нещо време. И затова се взема... Един път толкова се отдалечи. Моя добър приятел. Че не можем после да се срещнем. Да, и се срещнахме. Се срещнахме. Сега само да вляза в сервера. Влизайки в сервера. Влезнал съм. Ала не в твоя. В твоя ли? Да, в моя. Ама това е моя, бе. Опа. Къде ти си? Влезна в твой. Абе, влезах в един странен сервер и чакал да се... Чакай ти. Искам да видим. Ага. Чакай, бе, чакай. Да. Аз съм го създал в другия, трябва да създадем нов сервер. Не, сега в оня. И хора. В кой оня, бе? Деце. Абе, аз не мога да вляза. Ала. То. Сега хора пуснаха ми. И в този сервер ми пусна си тези работи. Чакай първо. Не Warcraft, дали ще го пусне?
пусна на така. Чита, да не си чита. Не, бе. Да си го. Тяма. Хм. Ще спрем малко да пауза, докато да бе хубаво място, защото ще ви скучно само. Не, няма, това ще бъде място. Само да спрем малко на пауза. Това ма кеф на мен. Само да спрем малко на пауза. Не, това ще бъде мястото. Абе да спрем на пауза, докато посъберем, докато се поразвие малко. Добре. И хора почнах да снимам. И както виждате, сме събрали минутата. И това развали. Тъпчето. Що го развали, бе? За вратата. Абе, тази крава много ме издервя. Си направим ли ферма за животни, бе? Си направим ли ферма за зеленчуци? Животните ще си ги държим тъй до някъде. И за кой не е ферма? Абе, не бе, ферма за За кой са ни? Абе, за да се изхранвам и за кой да са? Абе, ние не ставаме вегетарианци. Кой ми пука? Да бе. Кой ми пука? Света ли ще го? Много бързо копаш, бе. Абе, виж кравата, виж я. Пай. Целува ли се? Бък. Абе, човек, не стои така, бе. Махни тук няколко блокчета на моя размер, защото виж тук какво става. Чакай тук да... Аз ще събера дърчи и ще сложим. Уха! Какъв енчант! Направо се чупи, сега съм да Да, наистина. Пусна на с тези айтами. Да, не знам какво стана. Та шантова игра, ама... 100 левна. Не знам какво става тази шантова игра. Това си една шантова игра. Там са 100 левна. Абе, що излезе, бе? Излезе. Излязох аз! Аз съм си в играта. Излязох аз. Я съм вижда. Да си дал, някой ден ще го гълна. Как ще гръмиш сигнала, бе? Айде. Просто трагично. Мразиш ли Майнкрафт? Мразя. Тъпото плани на сигнал. Не тът. Си на батерия ли? Да, ще спрем на пауза, докато отида за контакт. Кажи го вземеш този контакт. Абе, спорно, бе. Абе ти ще си на там, аз ще играя. Ще се развивам. Добре. Но как ще си... Добре. Сега спираме на пауза. Не, няма. Аз ще развивам. Ама ще спрем на пауза. Няма. Излез си. И станко няма да снимаме. Няма ти беше. Добре. Чао, чао. Чао, няма да снимаме тогава. Добре, дяди. Ама на пауза ли си го спрем? Не съм. Да пак трябва. Ами ти си виновен, ти си. Хора, това беше неловък момент. Беше неловък момент. Иво, ела! Хора, неловък момент. Иво Крафт много избухва. Много... Понякога, когато се ядосва, се избухва. Да, тихо. И хора, малко неловки моменти, знаете това. Да, спряхме на пауза, защото... Майнкрафт епизод беше кратък. Така че, айде, чао, хора. Ама излезе ли?